взимам отношение по направените от нашата парламентарна група предложения, свързани с § 4, а именно изменения, които трайно ще се поместят в Кодекса на труда. Нашите предложения са свързани с това, тези членове, които ни се предлагат, те ни се предложиха и на първо четене, да бъдат само и единствено част от това извънредно законодателство. Да не се урежда трайно института на извънредно положение в Кодекса на труда, защото няма механизъм, и всички ние го знаем, за преустановяване на работата на предприятието. Текстовете, които в момента ще гласуваме, искам да ви кажа, че уредени трайно ще противоречат на Кодекса на труда от една страна. Всички изменения на трудово-правни отношения ние знаем, че е нормално. Аз разбирам извънредността на ситуацията. Разбирам, че в крайна сметка наистина всички трябва да разберем, че трябва да бъдем компромисни. Но когато изменяме трудово-правни отношения, можеше да направим един национален съвет за тристранно сътрудничество. Защото тези текстове трайно ще влезат в Кодекса на труда. Не случайно нашето предложение на нашата парламентарна група е там, където въвеждаме хипотези за намалено работно време, хипотези за надомна работа или работа от разстояние и хипотези за преустановяване на работата на предприятието да бъдат само и във връзка с това извънредно положение, и аз си мисля, че това е разумното. За съжаление, представителите на Правната комисия не са взели предвид тези наши предложения. Искам да кажа и нещо важно. Аз се радвам, че нашите предложения по отношение отпадането на член 218, който третираше възможността на работниците да получат 50% от обезщетение за прекратяване дейността на предприятието поради това извънредно положение, когато държавен орган го налага, което влизаше в колизия с другия текст по 267, който в момента остава. И действително това, че работниците ще получават 100% от възнаграждението си, е добро. Радвам се и че чухте нашия апел на нашата парламентарна група по отношение на това работодателя да няма право да пуска работниците в неплатен годишен отпуск. Но задавам ви въпроса, уважаеми дами и господа, и в момента много се надявам да направим една редакционна поправка. След като в член 7 от 9 гласувахме възможността, госпожа Менда Стоянова беше направила едно подобно предложение във връзка с член 84.12 от Конституцията, с оглед извънредното положение, работодателя да има право да иска от работника да дойде да ползва една втора от неговия платен годишен отпуск. Сега в текстовете на член 173а, които трайно ще останат в трудовото законодателство, повтарям трайно, ние въвеждаме хипотезата работодателя да иска целия отпуск. И вклизаме в хипотеза на противопоставане. По отношение на алинея 2 от член 173а, уважаеми дами и господа, имаме едно предложение и днес извънредното положение показа неговата наложност. Хората над 60 годишна възраст в момента са ограничени, и вие го знаете, с тази нова заповед са ограничени да пазаруват в определени часове. Направихме предложение да може човек над 60 годишна възраст да иска да си ползва своя платен или неплатен отпуск в алинея 2. Какво попречи на Правната комисия или работната група да помести тези текстове, след като ние виждаме, че в момента оперативният щаб взима това решение? В тази връзка аз ви предлагам да преразгледаме това, което е взела комисията и го е гласувала, да изменим член 173а, в който, където третираме в първото изречение предостави платения годишен отпуск на работника, да въведем текста предостави една втора от платения годишен отпуск на работника или служителя без негово съгласие, включително и на работник или служител, който не е придобил 8 месеца трудов стаж. И другото нещо е свързано с алинея 2, уважаеми дами и господа. По нашето предложение, което ние направихме, вие виждате, това са нови точки в алинея 2. И да включим работник или служител над 60 годишна възраст
И точка 8. Работник или служител със сърдечно-съдови, диабет, хипертония, белодробна или ракова болест. Защото всички ние слушаме новини и виждаме, че това са критични заболявания, които оказват влияние относно крайния изход от ситуацията. Какво пречеше да ги добавим в алинея 2 на член 173а? В тази връзка ви призовавам да чуете нашия апел и да приемете нашите предложения в цялост. Благодаря. Благодаря, госпожа Клисурска. Всъщност, вие ни представихте предложението на народния представител Николай Тишев, нали? Не, моето на Корнелия Нинова. Но то е подкрепено. Ама по принцип? По принцип, да. Аз ще го оставя. 173А... Няма как. То е подкрепено по принцип. Ама по принцип, но текстовете не намират... Вече имахме такъв случай на днешното заседание, съжалявам. И въпреки всичко, преди не. Малко господин Ама председател се направиха редакционни поправки. Не, молбата ми е да ги направите ще и вие в този момент... Ще подложа на гласуване предложението, което от комисията не е. Заповядайте, господин Адемов.